Училище за родители под наслов «С грижа за здравето на децата» събра в Медицинския университет Варна родители, преподаватели и медицински специалисти. Инициативата е част от богатата програма, посветена на 15-та годишнина от създаването на факултета по обществено здравеопазване. Училището бе насочено към родителите на деца до 7 години, а включените теми бяха храненето, играта и играчките, родителското възпитание, имунизациите. Българските родители са много интелигентни и четящи родители като цяло. Заедно с това в морето от информация, която имаме в интернет, понякога е трудна ориентацията, кое е правилно, кое не е правилно, защото не винаги статиите, които се четат, посочват източниците на съответната информация. Един простичък пример, много често майките са много така притеснени кога да захранят детето, с какво да го захранят. И понякога дори в кабинета ми идват изключително объркани какво точно да направят, защото има множество и различна информация. Поради тази причина се така събрахме большинството университетски преподаватели и някои гости извън университета, които знаем, че четат медицина, основаваща се на доказателства. В рамките на училището за родители имаше и демонстрация на клуб по айкидо в подкрепа на физическата активност на децата. Ние наблягаме изключително много на дисциплина, уважение един към друг, спазване на правилата, неизменна част са от бойните изкуства тези качества. Децата трябва да се научат, че трябва да има ред, трябва да се спазват определени правила, трябва да отговарят за действията си персонално и всички тези качества ги възпитаваме в децата. Те трябва чест, достоинство, уважение.